Съсен чога. Хиляди идват. Всеки ден желаещи да станат поп-фолк звезди. Това беше като сън, не знам. Не мога да го обясня, просто не мога. Тък ми бях навършил 18 години. Качва се в колата и всички коли, които минават, само с моята песен. За пари, за пари, на сините говори. Рушихме скали и градихме заводи. Ние построихме това, което ще остане за поколенията и като паметник на нашия голям труд и нашата пот. И това, което го постигнаха, беше много. Обаче го успяхме да го съсипим. Успяхме. Браво! Браво!